Кажи ми, да, ти, когато, когато започна в BTV, на колко години беше? Беше ли в надфис тогава? Смисъл, да, на 21. Кобе, ти си бил... Чакай само, 18, 19, 20. 20! В BTV като почна, да, в сблъсък. Като години. Се създаде образа, да, Боби Турбото. Да, да. Как се появи това? Ами, по идея на Иван. Той по идея, брато, айде да го направиш, Иван, там го... насетне, какво случва? Е, та, той, те ми казаха, че искат нещо да, да бъде край на идиотщина. Хипербола, тотална. Искаха да е така скандално, да, като скандал. Да, но нашето е да, като горчивото на сабите. В смисъл, казваме го, за да го няма. Да. Видиш, ние сме скандал, защото няма около нас такива. Да. Това е единственият скандал. И, като, да, и... стана така, че аз пък си го пречупих през призмата на съвременния байганю. Да, точно така. Разбираш, то, да, това е моето мислене. Аз още първия път, когато го направих, си мислих за това. Uh-huh. Как байганю ходи с десагите, оригва се, българ, трябва му на газа, от никой не се впечатлява. Тя такова, нали? И точно е това, се опитах да си го пречупя и да си го представя. И да го направя по този начин, за да изглежда съвременния байганю, нали? Защото нека си... Да, и доста по-млад. И такъв. Да, да. Типично шопски. Защото това във Враца, когато да, го гледах, аз съм гледал от Враца, бяхме такива, това тук не. Това тук не. Но наистина биеше на точно нещото, което ще срещнеш, ако дойдеш от малкия град в София. Винаги ще се сблъскаш с един Боби Турбото, брат. Аз дойдех в София. Абсолютно вярно. Дойдех в София, Копале, в училище, да, и се сблъскваш с един Боби Турбото в този клас. Да. В по-горните, да, класове. Винаги, да, има един Боби Турбото. Винаги има един. Така Олигофрен. Че много правилно казвам това с байгана, защото това е типичната... Това, има моменти, в които не знам какво си мислил, като си ги направил. Съм сигурен, че после си казва, пичове, май тука бехме над линията, доста над линията. Оле, не пуснахме на Иван да гледа отказ от Боби Турбото. Как... Матрица. Да, имаше матрицата, братле, имаше... Да. Дървена корло. Велики моменти, бой. Велики. И искам относно Боби Турбото да ми кажеш, откъде да ти е 6000 марки, ау, а четворка, бате. А 6. А 6-тица и малко се запушили по мъркочетата. Това, братле, са неща, които някъде в живота ги има. Ауди А6, да, това е велико, беше, защото продуцента ми тогава, Никото Парев, да, той кара да си взея А6-тица. Първата А6-тица от едно време, да ти говоря, коя година, преди много време. Да. И той като си я купи, Иван и Андрей, защото се чуехме каква кола да си избера, и аз се, нали, всеки ми минаха през главата, ама накрая се спряхме да избазикаме продуцента. Естествено. И той като, да, А6, и викам, ай, 6. Ще викам 6000 марки, ай. 6000 марки. И Женя Зан Сакара Иши. Да, братле. Това беше велико. Чест ти кажа. Право. Абе, знаеш какво? Никога съм замислил. Извън образа Боби Турбото, познаваха ли те? Без цайците, без идиотката, не, без... Не. И това ми е най-големият ключ в живота. Искаш ли да ти кажа, ако нямах престилка и очила до сега, какво ще стане с мен? Какво бе? Никога не може да стане това, което искам да бъда. Никога. Защото на лицето на актьора е много важно, брато. Примерно, имам мои колеги, които цял живот остават едни заради това, че по телевизията си показвали лицата. Ама да, а тук виждаш, ето то си лице. Точно така. Да. Лицето го няма, лицето. И затова аз като си махна престилката и очилата, сега вече ме познат, нали, сега е друго. Така сега е различно. Аз говоря за тогава, конкретно този момент. Никой не ме знаеше. Всички ходят и се крият. Аз съм си въобще не пух. Защото просто ме няма, няма лице. А чуваш ли тогава мнение за Боби Турбото? Смисъл? Те не значи си ти, в смисъл не близките ти. Някакви хора, някъде, седни сте на кафе, кол. Виж, защото аз бех много малък. Да, аз бех изключително малък. Плюс това и на мозък малък, което е по-лошо. Да, бил си още... Много, брат, много зелен бях и тогава. Зелен, да. А примерно, нали знаеш, като удари в хрушката от славата, аз съм на 20 години и зазнал от това, аз не знах на чия ора се намирам. Да. Въобще, знаеш колко време ми трябваше да излезна от тая криза? Колко, братле? Еми, сигурно 5 години. Да се осъзная малко. Разбираш? Не, че съм се взел на сериозно, не, че съм се надувал. Да. Просто шамарите от славата, защото
те хубаво не ме знаят, ама по вестници и списания съм без пръстилка и очила, нали знаеш? Така, да. И хората вече почваха да научат. Да, започваха да ме спират, започваха да ми искат автографи. На мен няма забрава първи автограф, дето ми исках. Помниш ли го, верно? Да, бе. Копал, аз не. До ден днешен ти от... Я кажи, как? Ай, тук излизам от... Аз па тук. Да, на, там. На центъра на... От където беше... Сега където е метрото. Тогава беше Подлез. Да, така излизам е. Нагоре. Да. Един възрастен човек, брато. Ми вика, може един автограф? Аз викам... Що? Ама сигурен си, че искаш? Викам, ма защо? Той вика, вика, ти си страхотен пич, вика, аз всека неделя ставам сутрин, ти гледам предаването, вика, ти си супер. Възрастен човек. Стига, аз в първи момент шах, викам, стига, бе, какво става тук? Разписвам се, давам му, нали, пожелах му приятен ден. И казвам, как минава и той, ай, да, шестки марки за днес. Ти си такъв кома леко наприх с хората, е бил майк. Абе, викам, е, точно за това ти казвам, за това започнах. Нищо, пръдни, ако искаш. Не, то, друг и пини за врато, че точно за това започнахме предаването, нали, с това, че ние с това, с което се занимаваме, носим отговорност. Възпитаваме, да, така, да. Възпитаваме, брат. Да. В смисъл... Ема в случая превъзпитават. Това чичо... Да. Аз затова ти казвам, че е хубаво да разграничиме ролята и човека. Нали? Да, в смисъл, ако ти си Боби Турбото на екрана, не мога да си Боби Турбото в живота. Е, не. Разбираш? Не, то трябва... Еми, в смисъл, ти трябва да си шизофреник. Да. На тази тема. Отивам при Венета Райкова. Беше водеща тогава на... Не бе! Ами? Тогава имаше радио предаване, още не се беше разтропало. Да. Аз не го знам това, разкажи ми. И отивам в радиото предаване и заставам в ефир, жив ефир. Звъни телефона и една жена се обажда и вика: добре, вика, не ви ли е срам? И тя казва: за какво, госпожо, да не е срам? И тя казва: как може да се подигравате на болния човек? Копалете! А ти как си отишъл, като Турбото или като теб? То аз си отивам сам да давам интервю. Жената, възрастна, интелигентна жена, каза, вика, как може да се подиграте на болния човек? В този момент аз си дах сметка, че съм си изпълнил ролята блестящо, брато. Аз съм убедил, че съм психично болен. Да, че имаш проблеми. Да, сериозно. Което е, аз пак ги имам. В смисъл, аз пак съм си, не съм добре. Да. Ама въпросът не е в това. Въпросът е, че тази жена ми съчувства дори, бе. Вика, как може да се подиграте на болния човек? Толкова хубаво ми стана. И така отвътре викам колко е готино. Гигантско, значи, да убедиш целия свят, че си олигофрен. Цяла България е свят.